Израелската военна мощ постепенно се пренася в посока на север към Ливан, макар че операциите в Газа не са приключили, че напрежението в западния бряг расте, но вследствие на ракетни удари от израелска страна вече има стотици жертви и се говори за трета ливанска война. Коментираме с журналиста Георги Милков. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Господин Милков, тактическа победа след тактическа победа за Израел, но това приближава ли ги към стратегическата победа? Не, защото в този конфликт не може да има победа. Няма как да има победа. Може да има такива моментни, тактически достижения и от едната и от другата страна, защото, за съжаление, и от двете страни има жертви. Севера на Израел е безлюден. Там падат бомби, умират хора. Евакуиран обаче. Да, евакуиран, както се евакуират и ливанците от Южен Ливан, поради това, което очаква да се случи. То не е нещо невиждано, или поне това, което до момента наблюдаваме, не е нещо невиждано, защото конфликтът там е доста по-стар от, както всеки може да предположи. Помните 2006 година, последната всъщност, така наречена от нас, Израело-Ливанска война, която на практика не завърши с победа за едната или за другата страна. Уви, нямаше победа, но умряха много, много хора, сред които, за съжаление, и цивилни. Южен Бейрут беше унищожен, цялата логистика, магистрали, пътища в Южен Ливан беше унищожена. Това, разбира се, спечели едно преимущество на Израел за 10 години, което, разбира се, след 10 години, ето, виждаме отново какво се случва. А ако върнем лентата по-назад, до 78 година, когато всъщност израелците влизат за пръв път до река Литани, това е за да се справят с бойците на Организацията за освобождение на Палестина, които пак обстрелват северните райони на Израел. И цялата тази офанзива, която доведе и до влизането на израелците в Бейрут, западен Бейрут, 82-а година, точно за да се бият с ООП, които бяха тогава техния голям проблем, на практика доведе след това до създаването на Хизбула. 92-а година, когато завърши гражданската война в Ливан и 93-та започна политически процес, Хизбула създаде свои политически структури, влезе в парламента с 7 или 8 депутати от 128 местния парламент, за да стигнем до днешния ден, когато има половината. Почти. Има ли тук една ключова разлика, господин Милков? Когато започнах операциите в Газа, имаше гласове да се научим да различаваме между Хамас и палестинците. Дори израелците казваха, воюваме с Хамас, които са терористи, не с обикновения палестинец, макар че загинаха десетки хиляди палестинци. Не, сега... десетки хиляди. Десетки хиляди, да. Нафтали Бенет вчера писа и в осмата точка на това, което писа в социалните мрежи, той слага знак за равенство между Хизбула и Ливан. Тук това ли е ключовата разлика? Разглежда ли се като едно цяло? Не знам как го разглеждат израелците, но Ливан не е Хизбула. Само. Но Хизбула е толкова инкорпорирана, толкова много нива и слоеве в ливанското общество вече. И това е и заради процесите, които много набързо маркирах, че е трудно да се направи тази разлика. Но всъщност Ливан не е Хизбула и няма как да бъде само Хизбула, защото там живеят много други общности. И цялата тази дефрагментация на и етническа, и религиозна, и политическа на Ливан, на практика прави тази страна толкова уязвима. Но факт е, че Хизбула, както казах, има почти половината от депутатите в ливанския парламент и със сигурност нищо, което се случва в тази страна, не може да се случи без така много активното или пасивно съдействие на Хизбула. Ретроспекцията, която направихте в началото на нашия разговор, обаче, не води ли до извода, че всъщност във всеки един такъв конфликт не идва нещо по-добро, а напротив, именно, по-лошо. И тогава, сега, след тези кадри, които виждаме, ако приемем, че това е само началото, ако е само началото, какво следва тогава? Именно това е извода, който си правим всеки път, виждайки такива кадри. След това идва нещо по-лошо. И ако предположим, че тази офанзива, която Израел е започнал в Ливан,
цели и нещо друго, да отклони вниманието от това, което продължава да се случва в ивицата Газа. И в ивицата Газа, дори да бъде убит последният войник на Хамас, там няма да дойде нищо добро, защото това самите израелски военни експерти, хора, които са воювали с военен и оперативен потенциал на терен, го казват. Не си го измисляме ние, журналистите. Ще убием всички от Хамас. И следващия ден някое дете, на което майка му и баща му са убити, ще вземе един нож и първите израелци, които видиш, ще се опита да ги убие. Ами няма решение. Уви, за съжаление, няма решение с военни средства. Не може да има решение с военни средства и военните в Израел много добре знаят това. Знаят лимитите на решенията с военни средства. А политиците знаят ли? И съюзниците на Израел? За съжаление, политиците в Израел и политиците в страните съюзници на Израел никога или много рядко им се е случвало да участват в военни и бойни действия. И за разлика от израелските военни, които много добре си дават сметка, затова и често пъти са гласът на разума за това, което се случва. Но уви, не е така положението с политиците, особено с едно така крайно крило в израелското правителство и, разбира се, начало с този премиер. Лимитите на военните решения са ясни за повечето хора, уви, не и за политиците, но е ясно също така и, че без дипломация и някакъв политически процес, който да, отнема години, не може да има никакво светло бъдеще. Понеже Хизбула не е Хамас, даже религията е различна между двете групировки, може ли този ход на Израел за тотална война в региона да доведе до обратен процес в арабско-израелското помиряване, в аврамическите споразумения, които положиха нова геополитика в региона? Така е, но да, има такъв риск. Има такъв риск и той е осезаем по отношение на старите мирни съюзници на Израел, визирам Йордания, страна като Йордания, с която Израел има мирен договор от 1994 година. Тази страна е поставена в ситуация, в която преразглеждането на отношенията с Израел е едва ли не виси на карта. Заради всичко това, което се случва и заради всичко това, което би могло да се случи, защото след Газа и след Ливан, западния бряг, макар че там положението е различно, е рискова зона. Рискова зона, защото там все още има живи палестинци, за разлика от Газа, където този броя на живите палестинци беше сведен така до една цифра, която... Говорим за над 40 000 убити в Газа. Не може 40 000 стига до 100 000 души... Да, взимаме тези най-малки данни, защото има и повече. Не може 40 000 души да са терористи, не може 40 000 души да са бойци на Хамас. Освен това, огромен брой деца и жени, навсякъде, където това би могло да се случи, света би обърнал внимание и сега започва да обръща внимание, но наистина изтребването с някаква военна или стратегическа цел на един народ, защото тук говорим за народ, не говорим за група, шайка терористи, това трябва да бъде разбрано. И затова все по-често се чуват гласове за някакво възпиране на тази лудост, което, разбира се, не знаем кога ще се случи. Сам споменахте дипломацията в тази ситуация. Ще се възползвам от това, за да ви така попитам и по другата ни важна тема, която следим, българите, които хутите държат като заложници. Елена Йончева беше при тях, даже мисля, че още е там, с едни призиви и дипломацията се свърши повече работата. Какво се случва и къде е нашата работа или на Европейския съюз тук в този казус? Ще го обясня много просто, макар че казус е сложен. Това, което Елена Йончева направи в Йемен, не може да бъде наречено с други думи, освен посещение на добра воля. И ако това е вдъхнало кураж и дало някаква сила на тези двама наши сънародници в Йемен, чудесно и прекрасно. Но то не може да направи нищо повече. Има
впечатление, че българската държава нищо не прави и затова трябва някой друг да се заеме. Това не е случаят. Българската държава прави много неща, но за съжаление това няма как да бъде обявено поради една причина. Няма легитимен партньор, с който българска държава да преговаря от среща, защото в Йемен, там където са нашите моряци, няма легитимно правителство. Хутите не са признати, това са бунтовници и българска държава не може да преговаря с бунтовниците, така да го кажа. Шефовете са в Техеран. Така, това е вариант. Някой може да отиде в Техеран и да преговаря в Техеран. Но всъщност българска държава избра друг не лош вариант и това, което съобщихте в новините сутринта, съвсем малко. Видях българския президент да говори с министъра на външните работи на Оман. Всъщност, откакто е започнал този конфликт, аз сега едва ли ще издам някаква тайна, защото нищо не ме ангажира с това паза тайни по този случай конкретно. Българската държава преговаря с Оман. Оман преговаря с бунтовниците. Като посредник. Като посредник. Защото те имат и инструментариума, имат и хората. Но в тези преговори са включени хора, които не всички са на светло. И затова няма как тези неща да се обявяват особено всеки ден. Така че, ако го казвам това, то е за успокоение на роднините на тези хора, които, за разлика от роднините на други българи, които са закъсвали по света или са имали такива проблеми, тези хора са така по-дискретни и не ходят всеки ден в медиите и може би... Може би разбира точно това, което казвате, че дипломатите трябва да е и тиха. Надявам се, но пак ще завърша с това, че ако посещението на Елена Йончева е дала там кураж на тези двама души, без да може да направи нищо повече от това, ние можем само да го адмирираме. Благодарим ви за разговора. Да завършим с един въпрос, който тя отправи към Жозеп Борел. Не е нужно да му отговаряме, но той звучи така. Дали ако заложниците на хутите бяха от по-голяма европейска държава, щеше да се стигне до тук? Май е риторичен въпрос. Риторичен е въпрос, разбира се, но едва ли някоя голяма европейска държава би могла да води преговори с хутите директно. Темата за дипломацията стои на дневен ред и с обвързване с Република Северна Македония и позицията, в която се намираме и в този конфликт, но за съжаление не остана добре, може би едно изречение, ако имате, защото имахте такъв коментар, видях в Фейсбук страницата си. Не знам дали да губим ефирното време. Ефирно време ли е? Загуба на ефирно време. На българите, за да им припомняме всякакви глупости, които ни сервират от нашата западна съседка. Глупости, които ние също сме правили. Това беше всъщност така апострофа на моя коментар. Всичко това, което те ни сервират сега, ние вече сме го правили. Не могат да ни изненадат с нищо. Единственото, което ние можем да направим в случая е, давайки си сметка за това, че те боледуват някаква детска болест, която ние, слава Богу, вече сме минали, е да ги изчакаме просто да им мине тази детска болест и да си говорим да пораснат, като пораснат с възрастни хора. Благодаря ви, Георги Милков, в нашето студио.